Да. А за нас? Не, ние си имаме. Да, за много. Аз също ви е копия. Да. Тогава трябва да пишете една копия. Кое? Това, което ние нямаме. Да. Господин, да. Добре, само да пишете копия. От групата, от всички 17 общински съветници. Може да пишеш моята, но не проблем. Колегите, всички вървиме под един знаменател заедно. Идеята на подписката е да поканиме, както и вие вече отразихте, има ново ръководство на Врачанската болница на сесия на Общинския съвет Враца, за да ни обяснат, тъй като ние сме собственици на капитала, макар и не с голямо така, значение и процент, искаме да поканиме новото ръководство, кмета като наш представител, да ни запознаят с наистина реалния укрепителен план за МБАЛ Христо Ботев. Ние следим новините, чухте министър Ананиев, който сподели, че ще преструктурира болниците, след може би нашите действия коригираха веднага идеята си, защото ние няма да се примириме с това, нашите съграждани да се лекуват във Видин, Монтана, Плевен и където и да е. Чухме новините и за апарата, който е пристигнал, чухме и за новото отделение, но все пак актуалният въпрос е. МБАЛ Христо Ботев има 20 милиона задължения, продължава да ги трупа, има множество кредитори, които имат претенции към болницата. Затова е нормално и в 7-дневен срок от днес, от подаването, да свикаме Общинския съвет като собственик на капитала. Тук сме поканили и министър Ананиев или негов представител, който да е компетентен по тези въпроси, за да покажеме, че наистина искаме да спасиме болницата. Акта ни не е политически, затова потърсихме... Ние сме политици, но сме и граждани на Враца. Виждаме, че повече от 3-4 години гавра е меко казано, не само с персонала на болницата и с нас като хора, които ползваме тези услуги, така че е крайно време да се поеме сериозен ангажимент. Ние до тогава ще внесеме и нашите искания и претенции. Имаме готовност по този въпрос, за да решиме окончателно темата с МБАЛ Христо Ботев. Идеята е тя да я има. Не е нормално Монтана да може да лекува своите граждани. Не е а ние във Враца на няколко километри да сме в това тежко състояние. Сигурна съм, че широката подкрепа на всички политически партии, все пак и властта, и Министерство на здравето, и новото ръководство на болницата ще видят, че ние не сме хора, които не ни интересува и ще се прокарват интересите, а ще се борим до край да имаме една здрава, работеща болница и да даваме услугата, която подобава на нашите съграждани. Благодаря ви. Понеже знам, че сега управленците ще ви скарат това, което ние правим в момента е популистко и заради изборите, може да кажа, че всички колеги бяха поканени на подписката. Това, че някой се чувства вида и не иска да участва, си е негов проблем. Но в никой случай не е популистко, просто сега се е случило. Ние не казваме за кмета на Враца, че е популист, като се кичи с това, че асфалтира улиците и завършил водния цикъл. Водния цикъл си завърши по график и който и както и да се казваше кмета Петко Иван Драган, тези улици щяха сега да бъдат асфалтирани. Кмета започна Владо Христов на последната сесия. Той на всяка дума казва, вие заради изборите, го изкара божество. Казва, че такъв кмет като него е дар Божий. Какво ли нещо от този сорт из израза? Той си замълча тогава, нали? Не му преди. Просто сега се случват нещата. Пита преди 20 години, защо не е изваден този серо-въглерод. Нали, закачваме други теми, които също тази група ще ги повдига, докато не бъдат решени, защото тогава това си е било производство на Химко и е била стока. Сега обаче, за толкова време, аз не го обвинявам него, че е виновен за това, което се случва, просто виновен е за бездействието си и да ни убеждава Малинка, начална учителка,
че няма страшно, при положение, че професионалист, който това му е работа, инженер, химик е завършен и казва, че има, просто е грозна картинка. Грозна картинка. Не знам с каква компетенция тя решава, че няма страшно. Човекът, който това му е работа, казва, че има, тя казва, че няма. Затова ние ще продължаваме се бориме, дали са избори или не са избори, това малко ни касае. Ние сме хора, които сме така се доказали в обществото и не е нужно да седим на държавни столове като некои, за да си храним семейството. Ние работим в частни бизнеси. Че много моля и съжалявам и да не ни вменяват неща, които не са така. Благодаря. Благодарим ви.